Здравейте на всички! Делян Димитров се казвам, роден съм в Русе. На 38 години съм, работя в IBM България като Project Manager и Supply Relationship Manager. Какво е Agile и какво могат да очакват курсистите по време на обучението? Agile е по-скоро философия и начин на мислене. Не е толкова методология, конкретна методология. В курса ще разгледаме в конкретика къде и как точно Agile е приложим. Ще развенчаваме някои митове, свързани с Agile, с неговото приложение и с начина, по който е разбиран от бизнеса днес. Как програмата на курса ще постигне тези цели? Ами като всяка друга програма, ще започнем с теория. Ще разгледаме какво представлява Agile, какви са дефинициите, свързани с Agile, как Agile е бил създаден и как Agile се превръща от една конкретна методология в това, което е днес. В процес на курса ще започнем да навлизаме все по-дълбоко и ще разглеждаме Agile във взаимовръзка с други конкретни методологии, като Kanban, Lean методологии, Scrum, Extreme Programming, Pair Programming. Основен акцент ще бъде сложен и върху взаимодействието между Software Development частта и бизнес частта, което е практика във всяка една компания. Ще разгледаме какво представлява Design Thinking като тул, който използваме за взаимовръзка между бизнеса и Software Development. В крайна сметка, моето основно желание ще бъде да пренеса колкото се може повече конкретен опит и практически кейсове в самия курс. Какви умения трябва да имат хората, които желаят да се запишат? Курсът е подходящ за широка аудитория. Тук не е необходимо да имате практичен опит в писането на софтуер или в разработването на софтуер. Но разбира се, курсът ще е най-подходящ и най-полезен за тези, които смятат или пък работят днес в IT сферата, в IT компании. Ако искате да се запознаете отблизо с гъвкавите методологии, както Agile е известен в България, то тогава ви очаквам на курса Agile Software Development.